Здравейте, приятели и последователи на канала ми! В това видео искам да покажа как стана лодката след като я преработих и доработих. Тази лодка е на един мой познат Георги Георгиев от Карлово. Той е дал да я доработа, доверил се е човека и сега ще ви покажа какво съм направил. Значи лодката е захранена с лити железни акумулатори, а бекъп акумулатори аз добавих лити ионни акумулатори. Лити железните акумулатори подават 6,7 волта максимум. Ето го волтмера, не знам колко добре се вижда волтмера. Литий-ионните акумулатори, бекъп акумулаторите, подават вече 8,4 волта. Разбира се, първо се разреждат основните литий-железните и тогава лодката автоматично превключва на литий-ионните. Лодката е направена с водометни помпи. Дистанционното е джамара. Един вид това е копие на дистанционното, което ползваме, ай-шестичката. Просто под друго име, друг бранд. Сега ще отворя лодката да видите отвътре как изглежда. Така. В предния край се намира цялата електроника, цялото управление на лодката. Ето в тази кутия има вграден електронен ключ. В тази малката кутийка отпреде има бекъп модул вграден. И тук така има разпределител на напреженията. Ето го. Резервния акумулатор, който аз съм направил, бекъп акумулаторите, два на брой, съответно с буксички, като тези букси са напълно жълти, за да не се бърка. А Даша, основните акумулатори са отбелязани с черна лента. Ето ги основните акумулатори, както ви споменах, те са лити и желязо. Производителът дава 9,5 ампера, но след мое замерване установих, че са 10,5 производител, аз установих, че са 9,5 ампера. Но това не е толкова фатално. Два акумулатора по 9,5, ако сметнеме, са 19 ампера. И тук имаме още два акумулатора, които дават 5,2 ампера. Двата, което е предостатъчно. Това са сервомашинки за кукоотварянето. Тук е сервомашинката, която отваря капака. Ето е така се завърта в тази посока. И има един шиш, който се отваря. Ако искате, ще пусна лодката и ще ви демонстрирам как се получава отварянето. Ето, пускам лодката. Така. С левия джойстик нагоре и надолу регулирам осветеността на светодиодите. Тук в голямата кутия има вграден един спид контролер. Маломощен спид контролер 10 амперов. С негова помощ се регулира плавно осветеността на светодиодите. Десният джойстик е за ход напред, назад, наляво, надясно, всички посоки. Виждате на ключе SWA е левия кукооткачвач, на другото ключе SWD е десния кукооткачвач. И да видим, ето гледайте това серво,
на лявата левия джойстик, подаден в дясно, се отваря клапата. Ето. За да затворите клапата, трябва да подадете отново на дясно и да отпуснете. Дигаме внимателно. Шишчето минава под клапата и по този начин се затваря клапата за захранката. Общо взето, това са спид контролерите, които са дошли заедно с лодката. Това е приемника на лодката, който е 6-канален, но този приемник няма телеметрия. Ако някога човек иска да си сложи следене на напрежението в лодката, трябва да се смени приемника. И общо взето, ако имате някакви въпроси, задавайте ги, няма да удължавам видеото. Дано съм ви бил полезен. Отново ще спомена, че това е лодка за захранка Carp Magnus, дошла на части и тук е досглобена от моя даш Георги и аз съм е доправил. Този волтмер ще бъде водозащитен и този ключ също. Това са кукло-откачвачите. Светодиодите ги виждате как са защитени. И общо взето лодката е готова за затваряне. Ето е. И след това, разбира се, за употреба на водоемите. Останете със здраве, до нови срещи. Споделяйте канала ми, ако ви харесва, пишете, задавайте въпроси, ще ви отговарям с удоволствие. Капаците са с магнити, направени са с неодимови магнити. И двата капака са направени с неодимови магнити. Чао, до нови срещи!